Здравейте, аз съм Славчо Тошев, а вие сте с рубриката Интересно. Днес съм на хип-хоп наградите. Предстои да ви срещна с невероятни хора. Чуйте какво ще кажат те. Влизам! Ето, чуйте какво ще каже най-яката допара в българския хип-хоп, а именно Гери Никол, специално за вас. Срещаме наистина най-популярната, най-красивата и успяла певица. Мислиш ли, че тази година удари конкуренцията в земята? Ами честно да ти кажа, не знам дали съм ги ударила в земята. Тая вечер си проличи кой кого е ударил. Аз съм доволна от моята година. Ти на колко статуетки би се зарадвала? Аз бих се зарадвала на абсолютно всичко, така че ще видим тази вечер какво ми е отредено да взема. Мислиш ли, че любовта пречи на кариерата? Зависи, ако любовта е точната за тебе, няма как да ти попречи. Ти намери ли най-накрая точната любов или просто тя стои до теб, но не си я видяла в палто и шапка? Не мога да ти... Значи искам да ти кажа, че визуално много добре се стиме, нали? Може би зрителите ще го представят. Така че нека следващия път ще сложа и аз палто, ще станем един друг, ще ви кой ще изглежда по-така... джентълменски. С тези две палта дали ще може да се прегърнем, че доста дебели батерии? Ще можем всичко да направим. Моля те, притесни ме и майка ми започва да се радва, че най-накрая ще се ожена след тези твои думи. Ами виж сега, нямам пръстен все още. В принцип, доста нали, годежи ми предстояха. Много искат да ми предлагат, но само на приказки, така че ще може да си първа, който иска да ми слои пръстена. Виж футболист с уникална... Невероятна певица. Де от сърце. И другото, което ме интересува, наистина, може ли да съществува певица или рапърка, която да е клющава? Ами не, само Big Fat Ass, baby. Големия бас излиза от яката допара, нали, Гери? Яката допара само с нас и на Гери Никол. Яката допара Гери Никол. Кой ще я пара, бе? Обичаме ви! Той може би е за Бате Ицо, стотема на Кенки. Тук на хип-хоп наградите срещаме една уникална личност, а именно Христо Сираков. Бате Ицо, искам да ни кажеш, имаш ли фаворит тази вечер, кой ще вземе най-голямата награда? Виса. Нито на мен ми е местото тук, нито на сина ми, ама сме дошли да уважиме Мария Борева, която е изключителен партньор и приятел. И не ми задавай конкретни въпроси, защото не мога да отговоря. Добре, искам да те питам тогава друго. Коя от хип-хоп изпълнителките ти е направила впечатление, наистина красива и заслужава да застане на твоята маса, на твоето сепаре и би я поканил на едно от твоите събития? Красиви има много. Ако кажа само една, може да се убия други. Аз като стар джентълмен няма да си позволя тази грешка. Затова пожелавам на всички млади и красиви и не толкова красиви, но талантливи момичета се развиват все в тая насока и на тези награди да имат голям успех в десетилетия. Кажи ми, кой искаш да вземе най-много награди тази вечер? Ами 100 кила! Заставам до най-големия рапър на България, именно 100 кила. Вече имаш ли 100 кила статуетки? А, може би имам, да, честно. Така, доста тежко ги, тежки ги правят последно време, така че се родило. Според тебе не е ли време България да легализира марихуаната? Аз не мога да дам такава преценка, защото това нали имаме такива хора, които куват законите в България, пък на мен малко вече ми писна да се грижим изпълнителите за болните, да се грижим изпълнителите за бедните, да вършим се работата на държавата, тъй че да се оправят, въобще не мога да взема решение за това. И другото, което искам да те питам, наистина според тебе цвета на кожата помага ли в вашия бизнес, защото повечето големи рапъри са много тъмни, а ти си най-тъмният пък от българите. Да, да. Именно. Братленце, признавам си, цветът на кожата помага. Казали, че тук не може. Питаме 100 кила, наистина ли цвета на кожата помага, защото ти си най-тъмният от българите, а в Америка най-тъмните правят най-добрата музика. Направо ти признавам, да, помага, даже специално отидох в Тайланд да си взема тен за наградите. Освен тен, взели си няколко жени от там нос? Не, то там малко е рисковано да си взема жена от там. Защото може да подари на майка ти буркан с атрибута, който го отрезала, знак на обич и чест към семейството. Може би, да. Може би. Мемориал! Мерси! Жив и здрав бъди!
Един от най-колоритните джентълмени. Какво очакваш тази вечер от наградите? Очаквам много зрелище и разбира се килата на моето приятелче да вземе всичките награди. Ако не може да ги носи поне една награда, би ли ти подарил на теб? Толкова ли сте близки? Много сме си близки. Не бих споделил това нещо, защото той се борил много за тях. Бих му помогнал да ги носи. Интересуваме, що сте толкова близки. Значи във вашия бранш дори и момичетата се разменят. Правили ли сте нещо общо? Както казват, калабалък. Нищо такова, нищо общо. Винаги сме се подкрепили и сме си говорили за много, много по-позитивни неща от тези. Само за музика, почивки и хубави заведения, така ли? Всичко това. И отгоре. Другото, което наистина ми е интересно, колко време отне подготвянето на този костюм и тази невероятна визия? Единственото, което отне е две прекрасни дами, сестра ми и майка ми, които ми помолиха ме да ми направят мерки и аз се чудя за какво и ми подариха този костюм. Надявам се, ако имам нужда от дрехи, да мога да се обадя на тях двете и да ме спретнат и мен поне веднъж така като тебе. Спрете музиката, току-що разбрах, че съм моден идол на годината. Гласували Стиви Лондър, Охан Мурат и още някой. Ето срещаме едно уникално момиче на хип-хоп наградите. Искам да те питам, с кой рапър би спала без изобщо да ти мигне окото? Господин Ангел Георгиев, който днес ще представя новата си песен. Ангел Георгиев, дами и господа. Ти пазиш ли се за брака и за всичко останало, както брака, е редно? Да, със сигурност, да. Кой освен Ангел Георгиев ти е направил най-силно впечатление от хип-хоп гилдията? От хип-хоп гилдията? Кой симпатизираш? На кой песните припяваш в банята или в колата? Е, сега 100 кила, който ще изпълнява също хубава песен. Според теб 100 кила колко кила е? 85. Срещаме най-невероятният човек тази вечер, най-силният от всички рапъри. Сценарист, актьор, въобще. Боби Ваклинов, който му е студено и за това, Боби. Давам не, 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 не. Това искам да питам, без да гореш, това от Кроела Девил ли е? Не е ли време да ме поканиш да изпеем една песен заедно? Мисля, че и двамата горе-долу имаме добър талант. Да, сходен кът за тука ми не сме се договорили. И тъй като ми се оплака, че му е много студено, веднага в ефир му давам палтото. Това от Кроела Девил за мен, аз въобще такива неща не искам. Само ще те наметна. Това според мен е на Евгений Минчев преди... Ето, не знам дали с това палто ще спечели златен скункс или бяла лястовица. Току-що едно момиче се раздели с гаджето си. С кой би го заменила веднага? С 100 кила или 100-то? Е, с 100-то стига. Казваме здравей на група Скандал. Здравей. Чувствате ли, че вие бяхте най-добрите тази година? Ще оберете ли всички награди? Тото? Е, не, стига. Това не е чак така. Но да, дошли сме тук да се забавляваме и каквото сме заслужили, ако мога да си го вземеме и не искаме нищо незаслужено да прибираме от някой. Какво би приел? Едни 100 000 евро или просто една награда, статуетка, която е ценна? 100 000 евро повече работа ще ни свършат. Еми право е, да, поне е честно. Абсолютно. Поне е честно. Изкарват ли се пари от българския шоу бизнес и по-точно от хип-хопа? Еми то, нали знаеш, то на човек зависи колко му стигат. Ако дедо ми прави рап и ако изкара 500 лева, ще му стигнат и на него. То, жена ти доволна ли от доходите ти? Това ме е интересно. Са, такива неща не мога говоря. Да. Не, защото... Да, значи каза да. Моята никога не беше доволна от доходите ми като футболист, но ето че има и доволни. Кажи ми, целите ти за тази година, освен жена, семейство, джакпота от тотото, друго какво да искаш да постигнеш? Да анимирай хубав концерта в Арена Армеец на 6 април, мисля, че да. За тази година ни е достатъчно. Да. Очаквате ли над 15 000 души? Я зелата не събира толкова, ние да ги очакваме.
Много е хубаво, когато не може да събере, отвънка да стоят и да скандират вашето име. Така че аз знам, че вие имате адски много фенове и много хора ви обичат. Пожелавам ви наистина огромен късмет през идната 2019-та. И другото, което искам да ви питаме, играете ли футбол и кой ще е шампиона на България тази година? А шампионът на тази година България е Лудогорец. Тебе ще те питам за шампионска лига. Кой ще бъде шампиона в шампионска лига през 2019-та? Значи аз съм просто длъжен да дам този отговор, който ще дам, защото всичките ми приятели са за Ливърпул, така че ще кажа Ливърпул. Аз съм за Ливърпул! Аз съм ливърпулец. Да. Значи аз съм за Ювентус, вие сте за Ливърпул. Ето е финал. Каня ви още от сега да гледаме заедно финала и да видим кой ще черпи. Срещах едно толкова симпатично момиче, че наистина не знам какво да питам. Затова давам ти микрофона, питай ме ти нещо. Аз да те попитам. Разбира се. Какви са впечатленията ти от тази вечер на това събитие? Моля те, бъди по-конкретен. Точно кое най-много ти харесва? Тази вечер много ми харесва твоите обувки, фигурата ти, лицето и зъбите. А от събитието наистина добре организирано, много готини хора, виждам вътре, добър е звука. И сега като в всяко такова интервю не мога да не те попитам. Питам, какви са бъдещите ти творчески планове? Плановете? Това са две деца, семейство, голяма къща и голямо куче в двора на къщата. Това е най-важно. Съвпадат ли ми с твоите и твоя чокър? Ама абсолютно. Срещаме една от най-популярните моделки на България, една от най-красивите жени. Искам да кажеш какво те доведе тук на хип-хоп наградите. Доведе ме това, че все пак от 8 години съм диджей и вече втора година подред съм номинирана за жена диджейка на хип-хоп, така че ще видим какво ще се случи тази вечер. Мислиш ли, че ти беше най-добрата диджейка тази година и си заслужила статуетката и ще удариш конкуренцията в земята точно тази вечер? Честно казано, тъй като всички знаем диджей Каз, която даже си тук отзад, тя ми е изключително любима. Мога да кажа, че тя ми е най-любимата диджейка, но смятам, че съм дала всичко от себе си. 8 година подред това е най-голямата ми любов в хип-хопа. Имам достатъчно работа, така че ще видим какво ще стане. Значи съвсем спокойно мога да искам пари в края на месеца, като свършат моите, тъй като ти имаш достатъчно работа и високи абсолютно доходи. Абсолютно. Даже и ликва няма да ти искам за заема. Ето, хора, който му трябват пари, това е човек, дава на заем. При диджей на Лекса. Интересува ме, как е секса през 2019 година? Добре ли е? Ми добре, за сега много добре. Със всяка една година става все по-добре. Три пъти седмично, както е нормално, или всеки ден? Много зависи, много зависи. Съвсем скоро ще кажа една новина, която се случва с мене и поради тази причина за няколко месеца ще се отегля от нощния живот на София. Та, предвид тази новина в момента е малко, съвсем малко по-рядко. Очакваме новината в най-скоро време. При тебе, за първи път! Най-уникалната диджейка ще я сподели точно на вас, зрителите на Евроком и при мен Славчо Тошев. Обещано ли е? Обещано! Аз тук съм да светли мой получият. Ти си намалена 50% акция. Споделям графия като на крайна фракция. Тук е дивки, докато практики за атракция. Ето това, Ива Атанасова, кажи ми, време ли е за нещо невероятно? Една голяма награда да спечелиш тази година. О, за какво? Да си я сложиш на секцията и да й бършиш праха. Ами да ти кажа, аз съм дошла да видя готините изпълнители. Не трудно знам ли е да си майка и не да правиш по няколко парчета всяка година? Ами по принцип да, сега имам ново между другото. Ще дойдеш, снимаш клипа. Разбира се. Страхотно. Дата, час и място и се явявам. И си при мен. Надявам се наистина да няма прекалено много разголени момичета, защото аз имам слабо сърце. Концепцията е с много голи жени. Значи може и да се оженя на твоя клип. Нали знаеш хората какво казват? Не ти трябва. 25 години бяхме толкова щастливи с жена ми и след това се запознахме. Какво ще кажеш за водещия на Евроком и рубриката Интересно Славчо Тошев, който стои пред теб? Дети си, бъди ни егер. Ти си по-добър от другите.